Приятели, аз съм Ици, тък с мен е Марти. Добре дошли в първи епизод на нашото Minecraft Survival оцеляване. Чуваме какво казах. Ето Морти прави торти, е до мен и днес ще играем. Аз това сме ETX. ETX. И вижте ми краката, трябва да приличам на духа, ама нещо не става и опа. Ще се спръкна опа, батерията. Точка бега. Пърсън морт. Чакайте хора. Ето хора отново. Продължаваме и започваме като цяло. Не продължаваме. И идвайте, не се ли го стига. Много тежко диша бе, брато. Хора, може да се чува леко пукане. Извиняваме се, за което просто някакво опитахме се да поправим проблема, но не стана. Марти, къде викаш ти мости? Или аз ги изтрепах. Колко вълнеш? 3. Окей, аз ще търся овце. Аз ще търся дърво. Да, викам. Ендърмен бат. Я зайчи. Малко си плажеш. Грабел има долу, той може да ви послужи за пътечка. Ако сме на текстър пак. О, намерих джунгла. Джунгли! Не точно джунгла. Защото ако е джунгла в нещо се наме. Чакам само да се изкача. Между другото, овца. Къде е джунгови дева? То не е джунгла. Между другото, на 15 луната ще правим giveaway на един мой скин. Къде изчезвам? Ето тук е. Не те виждам. През една бунка. Не, доле, виж ма. Доле. Чак надолу. Долу на спирката. Две овце и та малката да не остане голяма. Толкова къде ще сме? Ще те убия. Искаш да умреш? Искаш ли? Намалил съм Майнкрафта, защото става един малък бък. В смисъл не бък, много гадно се чува. Докато има звук на Майнкрафта. Окей. Къде е втората овцичка? Къде е втората? Пръщ! Парки. Защо бия? Защото ми трябва първалки, нали? Гати пращото. Не мога го убием 2 часа. Дано не става този бък, Марти, ама... О, още две овце. Значи тази вечер ще приспиме. Да, тази вечер. Добре, премината. Мисля, че сме на... Не даде нищо. Как да не е дал, бе? Не е дал. Малко ли беше? Не е голямо. Глей. Да изчезна път ти, бе. Свинкел. Старито. Еми, чакай, бе. Ти изчезваш като... Веном. О, Като... Старитом ти казах, бе. Това пък къде е скатура?
Аз съм Батман, ти не знаеш ли? Не! Но аз съм Батман и падам. Тогава не понеси и Батман. Ай, къде отиде овцата да е? Де, Виждам овца между другото. там. Пред 76 такава човек. Аз си хода, какво? Аз Не. станах на 3 бучета. Ами аре, тук се заселваме. Аре по-бързо, верно. Нали бе? Че малко дърво да отсепи. Нали бе? Че малко дърво да отсепи. Нали? Де? Окей, аз имам за легло вече. И аз. Само ни трябва дърво, да? Аз имам. 4-7. Не преработва. Аз приемам 47, бе. 4-7. 4,7, я викам. Опа, това 4,7, бе. Аз приемам 5,3, 6,3. Ма къде ще да, бе? До тебе, бе! Ама ти... Ай, това пък и верно нищо не даде. Това ще ги... Ама трепи са вече и овцете. Защото те пускат храна. Я, имам отсветител, гледай са яйци. Гледай са нещо. Какво имаш? Отсветител. Какво? Отсветител. Да. Трябва ли остави да видиш, че ще... Еми, чакай, на ти едно. Не бе, не става така. Аре, само си направим ни кирки и да правим къщука. Липа колко време вече? 7 минути. Това си ми яко. Че не ми е ясно. Отдайно няма това тук много... Трябва сме нека смекли, за да го има. Ба, не бе, не го яш, бе, как. О, едно буче! Умирам. Чакай бе, Сашо. Чакай да хора. Сашо убил една. И се чува се едно, че пукаме балон. Нещо такова се едно, че се тръка балон. И много Бием гадно. кокошка с дървен меч. Noob.bg. Има още една кошка и една крава. Окей, аз отивам да се заем с къщата. Цяло. Аз пускам, брат. Много яко скинче си имаме. Марти. С неговото Миньонче. миньонче. Миньончета. Продаваме чисто нови от магазин. Ти гатил. Кравата е гатил прасетата. По-добра идея да се прибираме. Какво ще кажеш? Еми, направи две легла. На ти вълната. Поставям ти е така. Аз имам едно легло. Поставям ти земя. Дъм. Аз ще те паза. Не си. Окей, добра идея вече да лягаме. И... лягай. Давай. Да, хора, това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, натиснете лайк бутона. И Щупете направо лайк да го бутона. щупете. Искаме да видим, че ви харесва. Ако искате да гледате другите клипове, се абонирайте за нас, за да ни следите. Аз бях Изи. Тук беше Морти прави торти. И... VTX. Чао, чао.